Добро утро от Кирамоти. В днешния епизод ще правя обиколка на остров Тасос с колело. Вече съм на ферибота, който ще отплава в 7 без 15. Плана ми беше да го хвана малко по-рано, за да имам повече време по хладното там, но не можа да стана. Първият ферибот беше в 4:15, но това е прекалено рано. Обиколката на остров Тасос е около 95-100 км по крайбрежието, само по асфалтов път. Като моя план е не просто да обиколя острова, а и да спирам на всички плажове, да заснемам и да влизам в водата, да направя ревю на всеки един плаж. Време е да започвам. Слязох от ферибота в град Лименас на остров Тасос и се насочвам към първия плаж, който се казва Лименас също. Мисля, че е наблизо. В принцип 100 км обиколка, само по асфалт и с много малко денивелация. Мисля, че мога да я взема за най-много 5 часа. Само че за днес съм предвидел, както казах, да спирам много пъти и ще продължи доста часове. Надявам се времето да ми стигне, но пък и гледа графика на фериботите за наобратно. Последния е 9:30-10, късно, даже може би и по-късно. Така че мисля, че със сигурно ще успея да го направя за един ден и да се върна. Километър и половина след старта вече съм на първия плаж Лименас. Ето как изглежда. Сега си потопя краката вътре, за да се отчете, че съм влязал. На другите по-късно ще влизам повече. Това е от първия плаж, продължавам напред. Продължавам по този красив горски път. Следващия плаж, който ми го дава на картата, се казва Макриямос. Насочвам се към него. Това черен път изобщо ми беше включен в плана. Повъртях се малко тук. Поне е доста красив и на самия бряг на морето. 5 км. Часа е 8:20 сутринта, върна се обратно на асфалта и отивам към Макриямос бич. Плаж Макриямос отпада, защото ето там има бариера, както се вижда, има спряха. Оказва се, че е частен комплекс и входа за външни лица е забранен, така че няма да мога да отида. Продължавам напред. Следващия плаж се казва Салиара, в тази посока, само че пътя отново не е асфалтов. По принцип знам, че целият остров може да се обиколи по асфалтов път, такъв по-главен, обаче може би да става по-навътре. Аз сега карам по самото крайбрежие, за да мога да посетя максимално много плажове. Ай, колелото е подходящо. 9 км. Стигнах до плаж, който в интернет пише, че така Саралия. Сега тук виждам, че пише Marble Beach, мраморен плаж. Все едно, той е нещо като частен или получастен, защото ми разрешава да вляза до плажа, но не ми разрешава да вляза с колелото и го оставям отвън. Отивам до водата да направя няколко кадри и се връщам. Влизам във водата на мраморния плаж. Това е плаж номер 3 за днес. Мисля, че става дълбоко доста бързо и дъното е в малки камънчета, мраморни. Малко кадри от високо. Доста малък и изолиран плаж, но изглежда доста добре, приятно е.
Сега продължавам към следващия плаж, който е наблизо и се казва Порто Вати Марбъл Бич. Също мраморен плаж. Сега ще погледна и него. Ето го плажа Порто Вати. Доста е подобен на предния, само че има по-малко хора. Това беше от плажа Порто Вати. Сега продължавам напред към следващия плаж, който се казва Вати само. И след това вече Голден Бич. Минавам през мраморна кариера. По пътя насам се разминах с няколко тира, които бяха натоварени с мраморни блокове. Ето, може би от тук се приносят. Сега се отклонявам към плаж Вати. Има асфалтов път. Изглежда много красив тук отгоре. Няма никакви хора на плажа. Има бариера, което означава, че също е частен плаж. И няма да мога да вляза до него. Но е много красиво и много спокойно. Това е комплекса. Ето няколко кадри от тук към водата. Променям темата на епизода. Вече се казва посещение на всички свободни плажове на Тасос. Не на всички плажа, защото вече два са частни плажове и не можа да ги посетя. Напред може да има и още такива, не знам. Насочил съм се към Голден Бич и скачвам баер с мраморни камъни. Любимото ми. Скачих баера. Сега да видим каква гледка ще се отвори към морето. Минавам покрай биомаслинови градини на доста изолирано място. В някаква кола. Румънци. Откак съм тръгнал по този път, който не е асфалтов, се разминавам само с румънски коли. Тук идват доста румънци в край на острова на почивка. Ето там долу в далечината вече се отваря гледка към златният плаж Голден Бич. Него знам, че ще мога да го заснема, защото съм бил там и преди. Той може би е най-известният плаж на острова. Доста е хубав. Сега ще го заснема отново. Това долу също прилича на частен имот и не мисля, че се води, че е плаж. Но изглежда доста красиво. В 9:30 сутринта влизам в водата на Голден Бич. Тук плажната ивица е доста дълга. Ще заснема няколко кадри от другия край и продължавам напред. Това срещу мен е връх Ипсарио, най-високата точка на острова, 1204 метра.
селището около плажа Golden Beach се оказа, че има доста и такива тесни пътечки. И малко се изгубих даже, но сега вече се връщам на асфалтовия път и продължавам напред. Ето го и Golden Beach от високо от южната му част. Вече излязахме главния път, който е асфалтов. Мисля, че се движа предимно по него с отклонения да посещавам плажове. Продължавам напред. Следващия плаж, който ми излиза на картата е Кристи Акци. Само че е там долу и няма реален път до него. Сега ще видим дали ще мога да го заснема с дрона. Певкари е на 40 км. Спомням си по едно време, мислих да правя обиколката на 2 дни и проверих, че на Певкари има къмпинг лагер и да спра да нощувам там. Само че в крайна сметка реших да го направя за един ден всичко. Всяка чешма с вода по пътя е добре дошла. Следващия плаж, който ще посетя е в селцето Кинира. ...28 км. Спря да хапна сандвич на ето тази красива гледка. Хапвам и продължавам напред. Спуснах се в селцето Кинира и след малко съм на плажа. Това е плажа на Кинира. Само камъни. Не знам защо хората идват тук на плаж. Но пък изглежда спокойно. На изхода от селцето Кинира се открива още една гледка от високо към плажа. Сега като заснех този плаж Кинира от южната му част, видях, че в края му си има пясък, но хората си бяха на камъните, явно там ми харесва. Всъщност се оказа, че селцето продължава и от другата му страна има ето този плаж, който изглежда далеч по-добре. Сега ще сляза долу по ето този път на плажа. Долу на плажа съм, понеже има възможност да се оставя колелото близо до водата и навън почна да стана горещо, ще направя първото цялостно влизане във вода. Водата е много приятна, много чиста. Има ще малко камъни в началото, но не е нещо особено. Навътре е само пясък. Признавам, че докато бях на този плаж, водата беше толкова чиста и беше толкова спокойно, че за миг си помислих да зарежа обиколката и просто да си остана там до края на деня. Беше много приятно, но все пак реших да продължа. Ето тук е отбивката за Paradise Beach. Сега ще го видим. Това е Paradise Beach. Има доста хора и вълни, иначе водата изглежда чиста. Приятно място, но доста оживено. Продължавам напред. Този плаж, който подминах Paradise, малко ми напомня Селистар. По пътя надолу придава усещане за спокойствие и дивота. А като стигне човек долу, има 1000 шезлонга и заведения и е пълно с хора. Малко след това има още един плаж, пак се казва Paradise. Само че може би това му е свободната зона, както се вижда отгоре. Сега ще го заснема с дрона, да се види по-добре. Всъщност това е същият плаж Paradise, само че има вход и от другия му край.
Следващият плаж, на който ще спра е Агиос Йоанис. Предполагам, това в превод означава Свети Йоан. 38 км, часът е 11:30. Температурата на въздуха е 29 градуса. И изкачвам доста продължително, ето така с лек наклон, не е много стръмно. Има и сянка и не е толкова горещо, не е толкова тежко. Следващия плаж, който споменах, Агиос Йоанис, е на 12 км от мен. Така че ще покарам продължително преди да спра. Ще спря да видя някакъв интересен басейн. Не знам каква е тази вода, изворна или дъждовна. Ето там извира сякаш. Ако има време, как бих се топнал. А трябва да продължавам. Ето го плажа Агиос Йоанис от високо. Изглежда доста красиво. Сега ще проверя дали мога да сляза додолу с колелото и да вляза в водата, защото от тук се изглежда като частен плаж. Като предните, на които нямаше достъп. Сега ще видим. Ще пусна дрона от тук да снимам малко от високо. Тук си има свободна зона, а вътре може и да е затворено. Ами очаквано, казаха ми, че е частна зона и не може да се посети. Само че тук няколко метра по-рано може да се слезе и имаше хора на свободна зона. И сега ще сляза и аз там да го видя. Отблизо водата изглежда много чиста и много хубава. Ето тук долу е свободната зона. Плажът е покрит с камъни. Доста е малък и изглежда чист. В крайна сметка реших да вляза в водата. Няколко пъти си променях мнението дали да слизам долу или не. Ама просто изглежда много красиво. Стигнах до плаж Горгона. Доста е красива гледката от високо. Мисля да не слизам долу до него, а след това на ето този полуостров там има естествено формиран басейн и мисля да отида до него и да вляза. Сега ще заснема този плаж с дрона. Пускам се в другата страна на Горгона Бич и по ето този полуостров ще опитам да го обиколя. Това е Горгона Бич от другата страна на полуострова. Доста е красив. Сега отивам по тая пътека, надявам се да стигна да обиколя целия полуостров. Има ли по-красива пътека за колоездене?